Давайте го днешното ще играем една игра, която се Майнкрафт. Ще играем Майнкрафт. Преди това нещо много важно. За нещо супер. И пак между другото да мога да сложа камерата, не мога да се сложа. Ами да влезнем нещо. Вече сме в Майнкрафт и ще започваме с днешния рунд. Майнкрафт така. Стив. Вот это потом Стив. Дай просто видим Стив. Завтра ще да бъдем не се освободим, ако ми дават пари. Аз няма ми даде. Я. Завтра е така. Сега видим творчески свят, който ще правим всякакви възможни неща. Аз да ви спитам. Ето на общото света, да се малко по-добре гледаме. Вау. Да се малко гледаме къде. Мисля се направим някакъв свят, който в другото време да ти ще украси някакси. Там да, в смисъл. Сега търси място вече за терена, с който оставим къщата и мисля, че това е това да тръгнем на експедиция. Днес хода с лодка. То ходим с лодка, може да натим така. Всеки те ги търси тези лодки. Вие виждате някъде лодката с не? Сечих се. Пивата ми лодка. Тази. Може. Тя лесно съм се тази посока. Да махне това, да дойде тук. Там да не точно там, където се това. За да долу, така. Махаме. А не. Много се освоил в монета да си постигна мастера. Какво е логът? Какво?
Co? Chyba to się zmieniło. Tylko za tego mamy na pod. Ale tu taka Saturna. Depois potop. Wow! No to pójdę pójść do rękawka sobie. A pokryjmy delikatnie. I to. Kakao nasza kanał. No to mamy ten sam. I potem i do spotkania klasy. Dobra, ale teraz to lat. Nie wiem jak tego nie. Ja ty tam mało zaczynawa. Nie wiem jak tego ty tam właśnie sobie smyczek. Bala! I skajtowka to tu data. A, to kaska. I skaczemy sobie cioteczkę. Jeszcze sobie dignemy i do worku. So this czasem bają. Nie wiem jak one pogmusy nie ma. I są. Bogowa mi gatę i tylko. Po co ma taka gigantka papas? Po prostu no zajeżdżać. Kot powiem. Записах едно видео на Brawl собствените получи от новото такова за камера. Не работи толкова добре. Просто това да се умея да тише нещо и си помня. Айде бе, брат, аде. Няма да намерим. Ще се видим, когато намерим свястен байом. Хора, пуснах си нов свят и гледай къде е спаунърът. Не един хубав байом, бе, брато. Жаби, брато, жаба има. Вече ли ако проблема, не съм. Ето не ме чуше. И отново така не може да решим да се идея. Това няма как да стане. Но понеже няма как да види това, не ги се бахме само. Ето ни се върхата в файлтата, като ни се върхата в файлтата и мисля, че тя е един към домните на допълнително. Ще се видим след... Ще се опитам последен опит да направим нов свят от 8 минути, вече търсим терен. 8 минути търсим терен. Търсим терен, чудо. Се вече да пасвата. Дай ми късмет. Вече си изнервиш много. Най-накрая съм в терен. И съм изненадан.
Rozbity darby to dobry znak. Zasłeś. Rynku na czekę. Sweś chłowają. A to twoją glafę nie nawet. Ciągle otworzyć. Alleluja, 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 alleluja. Wow, strachotno. Każdy ten jeszcze podet tuk i na pana widzi najstota minuta. Juhu. Każdy ten miejsce nie ma jeszcze. Sporo obyknowana startów kościoła. Startach. Wystawiam cię nową. 4 Petrovki z samowiera. I nową. Testing. I tak to było to. Да. Классически шмютные. Что не мыслим для сетка, что там тянем во фанера. Там нахренешь. Acho que essa vai ser mal do bolso, deixa eu dar um. Така. Момента. Масиво. И с нея научим масиво. Това е. На PlayStation е 1000 Това беше шумно. Не за тук имам на тест само е това. Сега ви го съставя. Явно това. Ама айде за по-бързо. Сега искате и напред поредицата. Да, имаме и база в неда. Това няма ли да е тотално? То нека за сега първото да си оградиме нашия терен, а възлезвете нека тях да си го таковат няма. Длъжници. Това смятам не само свят да е наша, ама и не да ще бъде наша. Но и не да ще бъде наша. Смисъл от това нещо. Мисля сега да построя базата от неда и да направим нашата къща. И да отсъбетем и след това да си се нещо да направим. Мисля да направим тя нашата къща и това. Главните ги ще направим базата и нашата къща. И това ще измислим. Нафиг. Где се появи този телефон? Си може да снима и на PlayStation. По един друг необикновен начин. Те, които следят канала, да знаят вече. Но
Остават само още 2 месеца до най-голямото екстремно видео. Именно 1 година от канала. 1 година. Но 1 година смисъл за това. За гейминг рекорди има скъпичи. Те сме на отдел. Бърти. Тя работи. Да сме едно. Ще сме на отдел. Да не са ти нами, дай че да няма чакай. Не, она се ще запоства. Ти ще ми бягаш, ще те хвана. Искаш и ще остана. И двамата знаем, че баща няма. Стопават. Да, трябва да стане. Не. Дай го трябва да спрека. Ние това ще бъде на малък клиент? Не. Сега голям. Зато хлеба Като кажа, че имам 5 минути стоене, а останалите 11 минути търсехме цирчуки. Вау. Но сега напълно фалса тя постави нашата тука къща. Няма да бъде възможно, просто бъде стъжна тая. Тя няма да бъде по-посвоена. Това не е да такова, не. Нямам идея за къща, честно ти казвам. Няма никаква хора. Тази емоция, за да стигнем 100,000 лайка, брат. 100,000 100,000 лайка. Етажна къща. Даже хора мисля, това е крепост на стена, мани къщата. Крепост. Която ще се появи в другите епизоди, но това не е края на този епизод. Това е края на втория епизод. Това не е край. Имаме още много което да правим. Да се опознаем с терена активно. Какво съзнаваш, че толкова ще... Айде още малко ще парейте. Малко казах, че... Място вече се... Ето такива да понасям. Сега има вече за нещо много епично. Крепостната стена ще бъде в стена, ще бъде специфичен вход. Ще изпукаем пропаст. Не върда с много голямата пък.
Ние няма да успеем да работим. Нито на стопка. Ще работила, но няма да успеем. Докато това нещо не бъде готово. Сега само започвам. Не да случи. Летят излизат, за да не се запали по-голяма част. Да не се запали като цяла нощна част. Ще бъде заградено с такива. С камъняк. Няма се казва се едно ето тези тъпсълси аз. Се ето тези тъпсълси аз. Пишете дали искате да каквото дали искате тези епизод да си направя домашни любимци някакви. Аз сега виждам едно нещо, ще бъде запалено. Голи гнитова. Ела. Толкова топличко. Топличко. Да, знаеш толкова топла. Градина такава. Като ти сложа лава, ще ви такива. На PlayStation е хиляди пъти по-лесно. Да. Това видео ще бъде много. Това си се получи, не е важно. Това е важно сигурно. Моята пещерчка е моето убежище. И най-важното е. Най-важното е, където, когато ще накарам видеоите да работят специално за мен. Ще имам приятели и видеори. И сега трябва да видим ето това. И си пичня. И ола кава. Испаньола. Ти като кажеш ола това е ола кава. Испаньола. Като кажеш ола това е ола кава. Точно лавата не се слуша хубаво. Трябва да слуша така хубава лава. Напред като хората тъпи. Може напред като хората лават. Я се по един начин седна. Лава, човек, лава. Защото ще бъде просто такова къща.
Наши тук колко ще ти е хубаво басейна. Добър. Някакво много бързо. Да, между да бях помня. Добър. Да, бях помня между другото. Сега. И след това видео на канала, от мен.